Здравейте, приятели! Тук ще ви покажа как да се направите Windows 10 на Oracle VirtualBox. Така, има го на английски, но сега ще го направя и на български за българската аудитория. Така, най-важното, което трябва да направите, е да се инсталирате Oracle. Това е елементарно, затова няма и да го снимам и да ви го показвам. Но ако имате проблем с инсталацията, може да напишете в коментарите и ще направим такъв клип. След това, след като сте го инсталирали, се теглите по ваш избор Windows 10. Също така работи и с 7, 8 и така нататък. След като сте го отворили и сте изтеглили Windows, натискате в нов файл и от тук започвате. Това е името на вашата виртуална машина, как ще се казва. Първо напишем тест 1. Тук е папката, където ще се съхранява вашия Windows. Аз вече имам една такава подготвена, затова ще избера нея. На ISO Image това ви е Windows или програмата, която ще използвате. Затова избирате където сте изтеглили предварително вашия Windows. Аз съм изтеглил Windows 10 2022 Bulgarian на 64 бита. Много важно трябва да знаете и колко може да ви поддържа вашия компютър. Затова избираме сега Windows, тук друго не пипате и давате Next. Това е вашия потребителски профил за виртуалната машина. Тук също може да не пипате, ако искате може да се го настроите по ваш избор. След това хардуер избирате memory памет, RAM памет, колко да е вашата виртуална машина. По принцип не е хубаво да се надвишава зелената зона. Аз имам на този компютър 16 ГБ, затова ако имам само една виртуална машина, както аз си използвам, се го правя по средата и нещо подобно. Сега ще оставим на 8. Това са вашите процесори, които искате да работите с виртуалната машина. Отново пак на зеленото я оставяме. Даваме Next. Това е виртуалния хард диск. Както вашите имате C, D и така нататък. Ако използвате за работа е хубаво да се оставите повече памет. А сега в момента само за клипчето ще направя примерно 350 да кажем. Даваме Next. Тук давате Finish. След това вашата виртуална машина се подготвя за работа и ще ви се отвори автоматично. Така, сега след като ви се отворила виртуалната машина, тя се подготвя самостоятелно Windows за работа. Както се го инсталирате, преинсталирате също така на вашия компютър. След като ви отвори ето това прозорче за инсталиране на Windows, изчаквате всички точки да свършат, подготвяне на файлове, да стигне до завършване. След това то автоматично се ви прехвърля, рестартира се машината и ви подготвя Windows за вашата работа. Следвате стъпките, няма нищо сложно. Ако имате някакви проблеми, може да напишете в коментарите, за да ви помогна.